Здравейте, скъпи фенове! Намирам се на едно много хубаво място под Търново, кара се Килифарево, на което още влизаме и виждам много яки неща. Сега отиваме да ви покажа Формула B14. Хайде, от тук я видях, хора. Формулата е тук. Формулата е тук. О, майко! Вижте какво намерих. Направо брутално. Такова нещо не сте виждали никога. Но хайде към формулата. Ето я. Ето я и формулата. Формула. Ето я. Формулата. И котка. Котката е пазач. Вътре не мога влизаш. Тук има такова да се качваш на самолета. Между другото, самолета вътре свети, все едно работи. Не се качаме горе. Горе? Че горе? Да. Не се качали ча горе. Ние па сме на харди са качали. Качваме се, въпреки че е забранено. Бързо, докато не са ни видяли. Охраната идва, охраната идва. Бързо, бързо, бързо. Бягайте. Чекай, не бой се. Бързо слизай оттам, охраната ни видя. Не бой се. Не дават горе да покачваме. Много има всякакви мотори. Всичко много яко. Може да ги разходи. Няма никакъв проблем. Обаче да не се катват. Добре. Да не бутат, да не сядат. Да. Само обикол. Добре. Добре. Искам на това да се снима. Може. До него. Какво да? И Какъв е този слушайте звяр? ма хубаво сега. Във водата не бутайте. Има хапчета за дезинфекция. Да. Да не се бутнете по устата, защото става изриване. Да. Значи, вървите, снимайте се, не бутате нищо. Да. Да. Се снимаме вече. Отиваме да пием кафе. Айде. Слушайте, аз ще поразгледам. Бати, какъв е този звяр, бе. Гледайте. Я гледайте само, хора. Хора, такива неща не съм вярвал. Не мисля, че такива неща ще видите някога. Ако дойдете тук на Килифарево, ще видите. Тук мога да пипна самолета и за първи път виждам самолет толкова близо до мене, хора. Вижте, буквално вътре свети. Я да видим какво има вътре. Я вътре. Тук. Не мога да го стигна. Много е далече. Изтребител, ракети. Вижте само формулата. Тая формула е много яка. Няма и кормилото, не. Ама формулите като цяло са много яки. Много ме кефят. Там видях някакви стари антики. Я да видим какво има тук. Нищо и половина. Така. Вижте какви са стари мотори. Обрисувани, само колко хубаво е направено. Изтребителя. Ракетите. Ракетника на изтребителя. Това дали е отключено? Отваряме. Не е отключено. Хора, тук този паркинг много ме кефи. Особено формулите. Формула 44 и формула B14. Това е Мерцедес, а това е Ферари. Формулите са много яки.
Аз малко нарушавам правилата на паркинга, ама специално заради вас ще го направя. Абонирайте се за канала, за моите видеа, дайте лайк бутона, ударете камбанката, за да получавате известия за всяка мое ново видео. И аз ви казах, че ако се абонирате за каналите ми, за канала ми, ще получавате още много яки екстремни видеа. Тук буквално хора много яко. Ако смятате да минавате за морето, минете през Търново да видите Килифарево. Тук е много як паркинг, на който никой не може да стои. Много яко. Даже там има казино. И пазаче само стои тук и вечер влиза в казиното да цъка на машинките и като види някой, айде излиза. Гледайте. Гледайте.